Интегриран комплекс за социални услуги „Напредък“ предоставя подкрепа за деца, семейства и хора с увреждания чрез 3 центъра. Център за социална рехабилитация и интеграция за подкрепа на деца, Център за обществена подкрепа и Център за подкрепа на лица с увреждания, включително с тежки множествени увреждания. Центровете се намират в град Пловдив, улица Димитър Цончев номер 11. Голяма и малка сграда на бивш дом за деца Рада Киркович. И 3 центъра са държавно делегирани дейности на община Пловдив, възложени за управление на Сдружение Консултантско бюро Напредък 7. Устойчивостта на проектите е осигурена от държавата чрез община Пловдив, която ги припознава за неразделна част от своята социална инфраструктура. Колеги, браво! Сме с напредък. Поздравления към Любо, поздравления към целия екип, поздравления към всички хора, които са с грижа и внимание, към хората с потребности, хората с увреждания. Това е място, където наистина е много емблематично и трябва да го запазим, да го съхраним. И традициите, точно тези традиции от преди 150 години, можем да си ги дограждаме и да ги даваме на децата и на поколенията си, нищо по-хубаво от това. В комплексните центрове се предоставят следните услуги: информиране и консултиране, застъпничество и посредничество, терапия и рехабилитация, общностна работа, обучение за придобиване на умения, подкрепа за придобиване на трудови умения, дневна грижа. Професионалният екип на комплекса организира работата си с децата, семействата и хората с увреждания в функционална и модерна среда. Пространствата за работа предоставят възможност на ползвателите на услуги да творят, да развиват своите личностни умения, да овладяват нови знания, да развиват сетивността си и да преоткриват света по нов начин. Децата и семействата имат възможност да ползват функционални и добре оборудвани зали за индивидуална и групова работа, специализирани кабинети за рехабилитация и лечебна физкултура, сензорна зала, хаотерапия в най-голямата солна стая, социална услуга в страната, както и иновативната къща на занаятите. Хаотерапията оказва благоприятен ефект върху психоемоционалното състояние на човека, провеждайки се в приятна и уютна обстановка. Това е естествен, безмедикаментозен, холистичен и приятен метод за подобряване на физическото състояние и профилактика при редица заболявания в организма. Подкрепа оказваме и чрез дейностите в кухня на доброто Kitchen of Goodness. Там младежи и лица с увреждания получават подкрепа от квалифициран педагог и инженер-технолог на кулинарна продукция. Обособено е специализирано пространство, където ще имат възможност да възродят и да създават самобитни изделия, тъкани, украшения и везби, развивайки умения и трупайки знания за българските традиции и обичаи. Ателиетата в къща на занаятите са част от услугата обучение за придобиване на умения. Това са ателие по гранчарство, бижутерство и керамика, свещолеене и изработка на декоративни ароматни сапуни, ателие по традиционно такачество, везба, шивачество, изработване на художествени тъкани и ателие музикална кутия, ателие по декоративно приложни изкуства, изобразително изкуство, рисуване върху стъклени предмети, камъчета, декупаж, солна стая, хаотерапия. Услугите за децата са абсолютно безплатни и достъпни. Насочването към момента се осъществява чрез издаване на предварителна оценка на потребностите или направление за ползване на социални услуги от дирекция социално подпомагане. От 2025 година насочването ще може да се реализира и от страна на общините. Добротата е езикът, който глухите могат да чуят, а слепите да видят.